Добре дошли, приятели, в новото ми видео на Sims 4. Сега ще си изберем някоя хубава къща и ще започнем игра. Идеята на това видео е да станем възможно най-богати и да вземем най-големия дом накрая. Най-голямата вила. Ето сега сме тук. И нека видим кой какво има, какво става в града. В голямата къща живеят семейство Ленграб, 3 човека. Там никой не живее, там никой също. Там Гунгадзе. Там е чисто. А тук доста хора. Ще изберем Ленграб семейство, защото там е един мъж, една жена и едно дете. Което иначе ще е по-лесно за моя план. Ще е по-удобно всичко. И да отидем да ги посетим. Ще изчакам малко да се заради. Добре, сега сме пред тях, да ходим, да се пробваме да влезем. Надявам се да ни отворят. Отиваме. И ни пуснаха. Супер! Сега нека да намерим Нанси, жената на вкъща. Ето тя е на басейна. Да видим при нея. Отиваме при Нанси сега. Чакай, Нанси. Така, пускаме го, за да отидем. И трябва да си поговорим. Сега нека ви кажа моя план. Планът ми е да Нанси да ни хареса. Накрая ще накараме да напусне нейния мъж. И така ще вземем парите и къща. И в крайна сметка ще сме изпълнили задачата на видеото. Сега малко ще наспамим. Така. Даваме комплименти, докато не се отключат възможностите и докато не стане време за романтика. Примерно да подарим роза, да я прегърнем, въздушна целувка и така нататък. Малко сега ще поспамим. Надявам се да стане. Хубавото е, че сега бърчето за приятелство ни се покачва. Продължаваме. Единствената страна е, че съм в нейната къща. Гол съм и те просто ме приеха, нямам нищо общо с тях. Просто отидох им чукнах на вратата и да. Да продължаваме. Комплименти, работи. Малко ще позадържим тук. Ама какво да правим? Продължаваме да я спаме. Ето това трябваше да ни се отключим. Да й предложим да се нанесе у нас. Ама не сега, защото може да не се получи. Надявам се план да се получи. И ако мислите, че ще се получи, ударете лайк бутона и се абонирате за канала, ако още не сте го направили, разбира се. Нашия човек обаче всичко е наред. Не
му се ходи туалетна, не е кладен. Как се казва, всичко е на 6. Накрая на видеото ще видим дали ще се получи плана ми, затова останете до край. Да продължим с нашия разговор с Нанси и накрая да започнем да философстваме, да подаряваме рози. Абе, романтика. И да, проблема е, когато подарим рози, да не се появи мъжа и да стане гаф. В следващия епизод, ако искате, може да направим и живот на Нанси, моя човек. Да се оженят, да направят сватба, така, но ако искате, ударете лайк бутона, абонирайте се за канала и напишете коментар, искам втора част. И за сега продължаваме с нашия план. Няма къде да се бавим. И скоро ще почнем с втората част. Да, започваме. Надявам се да се получи. И подарихме роза. Да видим дали барчето с любов ще се покачи. Не се покачи. Покачи се малко. Покачи се и сега тя ще е по-така невнимателна и ще е по-лесно на плана. Ето, тя повече започва да ни харесва и във втория смисъл обича. Разбира се. За сега плана ни е супер. Само да не се наложи нещо друго да правим, което е да гътнем мъжа и да. Ако се получи това, ще е много добре. Наистина се надявам да не убивам мъже. Сега нека да бъдем романтични и да спечелим Нанси. Само мъже да не се появи. Ако се появи, ще бъде доста зле, защото да, той ще ми види и да. Няма да е много щастлив и Нанси може да се разстрои. Нека да видим къде. Той е близо. Моля се, не идвай. Да отидем сега с Нанси, защото нека си трябва. Време е за първата целка. След малко. И стана. Тук трябва тя да приеме, да напусне своят, за да й предложим брак. Това ще бъде в следващия епизод. И барчето за любов и за приятелство са много високи. Ние сме много така. Не обичаме. Ето се вижда отдолу. И всичко за сега е наред. Казах само мъже и да не се появи. Продължаваме с романтичните неща. Докато не предложим да го напуснем миналия си и да се премести у нас. Така ще вземем всичките и пари, разбира се. Продължаваме да правим романтични неща. Сега да продължаваме. Така. И сега ни се отключи, хора, отключени се възможността да я накараме да си откаже от своя партньор, от мъжа и след това ще може да ни накараме и да се пресели у нас. Плана проработва и сигурно ще стане.
Сега да продължим с хвърлянето и къщата за всеки случай. Сега само трябва да стане... Станало! Що имаме това, значи е станало. Планата е изпълнен и сега всичко е наред. Да я предложим. Не, те искат да гледат телевизия. Ей го мъжа и ей го сина им, който разбира се е туалетната. Да ходим да видим какво гледате. Гледат за бомбардирането в Украйна. Тая е доста ядосна. Плана за сега проработва, което е много добре. Сега да й подарим роза. Не знам защо вече го правим, щом е станало, но за всеки случай. Сега трябва да изчакаме да ни се появи онова, за да се премести у нас. Сега ще й предложим. Той ще прави това. Надявам се да стане. Ето, подряме пръстена. И тя го отказа. Не, приятели, това беше много лошо. Тя го отказа и ние сме тъжни. С разбито сърце. И той си тръгва. Съжалявам, но този план не се получи. Но мисля да пробваме пак. Да се върнем при Нанси и да пробваме пак. Айде. Не чувстваш зле? Пак ще пробваш. Да продължаваме. Тя чака и работи в престъпница. Това не го очаквах, но да. Леле. Това беше много странно, като видяхме, но да. Надявам се онази опция да се появи скоро. Ето го е, ето е опцията. Сега да се пробваме. И сега ще се пробваме да накараме да се премести от нас. И той се просто набута в разговора. Направо перфектно. И тя го прие, хора. Планът не е изпълнен. Сега тя ще да при нас. И ще изземем всичките пари. 85 000. Получихме парите и вече тя от нашето семейство. И мислите за това видео изпълнено. Вече сме в нейната къща и сме с нейните пари. Сега нека да тръгваме. Само не знам. Не. Ние не сме взели тяхната къща. Което е много лошо. След малко ще направя едно нещо и ще върнем отново след това. Сега направих това нещо, което трябваше да направим.
И вече живеем тук, разбира се, с Нанси. Това беше краят на видеото, приятели. Ако ви е харесало, ударете лайк бутона и се абонирайте за канала ми за още такива видеа. Напишете коментар, искам втора част, ако искате втора част. Сега да плуваме в басейна, като за финал. И аз ви казвам чао!